Градският транспорт по улица Отец Паисий, тролейбусите и Станимашката пияца. В края на 19 век улица Отец Паисий се оформя като транспортен център. Точно това място, на което се намираме, се е казвало Станимашката пияца, т.е. Асеновградската пияца. От тук тръгвали файтоните. Трябва да са били доста тия файтони, защото през 1909 година, когато тръгва първи автобус, и 1910 година, когато вече има 3-4 автобуса, се разразява и първата транспортна война в Пловдив – автомобилите срещу файтоните. И вестниците вземат страната на файтонджиите и казват: гледай ги тия мръсници с автомобилите. Оставиха 70 души без хляб, 70 семейства. Пяцата пази и още една любопитна случка. Тя е от есента на 1908 година. След като прогласява независимостта на България в Велико Търново, цар Фердинанд идва в Пловдив. Посрещат го тържествено, още на гарата с цветята, триумфалната арка до военния клуб. Обаче той е ядосан, защото обувките му са лъснати, бутушите, и обаче улицата прашна, никой не е полял с вода. Напрашил се целия, след това тръгнал към лятната си резиденция, която е в Стария град. И стига до Станимашката пияца. Наредени файтоните, конете си вършат работа точно на земята, вече топло станало, и мухи са разлетели, и Фердинанд побеснял и се обръща към кмета. Абе, кмете, ние град ти оставихме да управляваш, ти напосрещаш със село. Района около пяцата е бил един цялостен център, свързан с транспорта и услугите, които го съпътстват. Наоколо са два хотела. Хотел Париж, който също е от началото на 20 век. След това друг хотел, две гостилници, една сладкарница, едно куриерско бюро, което е отсреща, след това и две транспортни бюра. От тук след това започват и първите автобуси за Перущица, не само за Асеновград. Има транспортна агенция Родопи. Също по едно време от тук тръгват и автобусите за Пещера. През лятото на 1955 година започва поставянето на контактната мрежа за тролейбусите по улица Отец Паисий. Тук е и първата подстанция в Пловдив, която да захранва тролейбусната мрежа. Сградата съществува и сега. На 7 януари 1956 година подстанцията е открита. В същия ден е пуснат и първият тролейбус. Всичко е много тържествено. И то си има защо. Защото това все пак си е направено с цел, тъй като главната улица е била проектирана да бъде много широка, обаче станала тясна, защото хората имали имоти тук, трябвало да ги събарят. И на война се води, общинари застъпват се за едни, за други. И тая улица Отец Паисий, като я гледате, там където криви, трябва да знаете, че имало силен човек. И затова не е вървяла направо, някой си спасил част от имота. Тая улица тясна и вече 30-те години се задъхва Пловдив. И се решават тогава да се отвори Отец Паисий, за да може и тя да поеме част от автомобилния поток. Най-натоварено е движението по улицата, когато през 1960 година започва ремонта на главната. Тогава по Отец Паисий е пренасочено цялото автомобилно движение. След демонтирането на контактната тролейбусна мрежа през 1965 година по улица Отец Паисий тръгват автобуси на градския транспорт. Сега улицата отново е от неоживените, с много автомобили, но извън схемата на градския транспорт.